когато в Европа тържествува свободната личност. Една империя на изток агонизира. Когато робите в нея не знаят, че са роби. Един е избран. Да понесе кръста на своя поробен народ. Стига, стой! Левски! Левски, Левски, Левски! Стига! Ако ние сами не се освободим, то с който ни освободи, той ще и да ни пороби. И не се подлъгвайте, че тези, които държат парите, държат и бъдещето ви, защото тези пари са ги взели от вас, а вие им се кланяте и ги въздигате. Решено е вече! Или сте с нас и народа! Или ще ви пратим при черните души. Веселин Плачков, Симеон Филипов, Ники Сотиров, Максим Генчев, Ивайло Аспарухов, Стоян Цветков, Горан Гънчев, Деляна Христова, Яку...